Здравейте и с прогнозата за времето. Днес над по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево, с слаб до умерен западен вятър. Ще продължи да се затопля. Очакваните максимални температури днес ще са в интервала между 10 и 15 градуса. В района на София очакваме да бъде около 12 градуса, Пловдив и Велико Търново 15. В района на Варна и Бургас ще бъде с 2-3 градуса малко по-хладно. През деня атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца и няма да се променя съществено. В планинските райони ще бъде предимно слънчево, там ще духа до умереният северо-западен вятър. Температурата на 1200 метра днес ще достигне около 5-6 градуса. Над по-голямата част от Европа ще е предимно облачно. Валежи от дъжд има в района на Великобритания, Франция, Испания, а също така и Германия и Полша. Разкъсана облачност на централноевропейските страни, повече слънце по Средиземноморието, а на север ще остане облачно с валежи от сняг. При нас на Балканите предимно слънчево време. Следващите няколко дни в страната облачността ще е променлива. В утрешния ден постепенно тя ще се увеличава и при вечер е възможно за кратко да завали. В събота предимно облачно време с слаби валежи, главно в крайните североизточни части. Дневните стойности ще се понижат с 2-3 градуса. В неделя обаче отново слънчево време и повишение на температурите. Такава е прогнозата за днес. От мен хубав ден!